Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So we're reading from Srimad Bhagavatam, 4th canto, chapter 12. Dhruva Maharaj goes back to Godhead. Text 34. Translation purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. И така четем от Шримад Бхагаватам, 4 песен, 12 глава, Друва Махараджа се завръща при Бога. Текст 34, превод и пояснение на Него божествено Савачарина Арвинда Бхактивиданта Свами Прабхупада. Татра татра прашамсадбhi. Татра татра прашамсадбhi. Пати вайманикай сурай. Пати вайманикай сурай. Авакирьямано дадрише. Авакирьямано дадрише. Кусумай крамашограхам. Кусумай крамашограхам. Татра татра прашамсадбhi. Татра татра прашамсадбhi. Пати вайманикай сурай. Пати вайманикай сурай. Авакирьямано дадрише. Авакирьямано дадрише. Кусумай крамашограхам. Кусумай крамашограхам. Татра татра прашамсадбhi. Татра татра прашамсадбhi. Пати вайманикай сурай. Пати ваймай сурай. Авакирьямано дадрише. Авакирьямано дадрише. Кусумай крамашограхам. Кусумай крамашограхам. Татра татра прашамсадбhi. Татра татра прашамсадбhi. Тати... Пати вайманикай сурайхи. Пати вайманикай сурай. Авакирьямано дадрише. Авакирьямано дадрише. Кусумай крамашограхам. Кусумай крамашограхам. Татра татра прашамсадбhi. Татра татра прашамсадбhi. Пати вайманикай сарай. Пати вайманикай сурайхи. Авакирьямано дадраше. Авакирьямано дадрише. Касумай крамашограхам. Кусумай крамашограхам. Татра прашамсадбhi. Татра татра прашамсадбhi. Пати вайманикай сурай. Пати вайманикай сурай. сурайхи. Авакирьямано дадрише. Авакирьямано дадрише. Кусумай крамашограхам. Кусумай крамашограхам. Tatra tatra. Татра татра. Here and there. Тук, там. Тук-там. Prashamsadbhi. Прашамсадбхи. By persons engaged in the praise of Dhruva Maharaj. От личности, възхваляващи Друва Махараджа. От личности, възхваляващи Друва Махараджа. Pati. Пати. On the path. По пътя. По пътя. Vaimanikai. Вайманикай. Carried by different types of airplanes. Летящи на различни въздушни кораби. Летящи на различни въздушни кораби. Kiryamanaha. Avakiryamanaha. Авакираманаха. Being covered. Покрит. Dadrishe. Дадрише. Could see. Видя. Kusumai. Кусумай. By flowers. От цветя. Kramashaha. Крамашаха. One after another. Една по една. Една по една. Grahan. Грахан. All the planets of the solar system. Всички планети от Слънчевата система. Всички планети от Слънчевата система.
Translation. While Dhruva Maharaj was passing through space, he gradually saw all the planets of the solar system, and on the path he saw all the demigods in their airplanes showering flowers upon him like rain. Докато летеше през космоса, Друва Махараджа постепенно видя всички планети от Слънчевата система и всички полубогове, които от въздушните си кораби го осипваха със цветя. Purport. There is a Vedic version, Yasmin Vigyate Sarvam Evang Vigyatam Bhavati, which means that by knowing the Supreme Personality of Godhead, everything becomes known to the devotee. Пояснение. Ведите утвърждават Ясмин Вигяте Сарвам Евам Вигятва Бхавати. Преудареният, който знае Върховната Божествена Личност, знае всичко. Similarly, by going to the planet of the Supreme Personality of Godhead, one can know all the other planetary systems on the path to Vaikuntha. По същият начин, когато отива на планетата на Върховната Божествена Личност, по пътя си човек опознава всички други планети и планетни системи. We should remember that Dhruva Maharaj's body was different from our bodies. По същият начин, не бива да забравяме, че тялото на Друва Махараджа било по-различно от нашите тела. While boarding the Vaikuntha airplane, his body changed to a completely spiritual golden hue. Преди той да се качи на звездолета, дошъл от Вайкунта, тялото му се преобразило, засияло като злато и станало напълно духовно. No one can surpass the higher planets in a material body. But when one gets a spiritual body, he can travel not only to the higher planetary systems of this material world, but even to the still higher planetary system known as Vaikuntha Loka. Никое живо същество с материално тяло не може да се издигне над висшите материални планети. Но когато получи духовно тяло, то може да пътува не само до висшите планети в материалния свят, но и до другите планетарни системи, известни като Вайкунта Лока. It is well known that Narada Muni travels everywhere, both in the spiritual and material worlds. Които се намират отвъд пределите на материалния свят. Всички знаят, че Нарада Муни, например, пътешества навсякъде, не само в материалните, но и в духовните светове. It should be noted also that while Suniti was going to Vaikuntha Loka, she also changed her body into spiritual form. Трябва да отбележим още, че когато Сунити тръгнала за Вайкунта Лока, нейното тяло също станало духовно. Like Sri Suniti, every mother should train her child to become a devotee like Dhruva Maharaj. По примера на Шри Сунити, всяка една майка трябва да направи от детето си преударен, като Друва Махараджа. Suniti instructed her son, even at the age of 5 years, to be unattached to worldly affairs and go to the forest to search out the Supreme Lord. Още когато бил 5 годишен, Сунити го учила на отречение от светското и затова го посъветвала да отиде в гората, за да открие Върховния Бог. She never desired that her son remain at home comfortably without ever undertaking austerities and penances to achieve the favor of the Supreme Personality of Godhead. Тя не искала Друва да живее вкъщи безгрижно, без отречение и въздържание, с които би могъл да спечели милостта на Върховната Божествена Личност. Every mother, like Suniti, must take care of her son and train him to become a brahmachari from the age of 5 years and to undergo austerities and penances for spiritual realization. Всяка майка трябва да се грижи за своя син, така както Сунити. Още от 5 годишен тя трябва да го възпитава в принципите на брамачария и да го учи на отречение и въздържание, които ще му помогнат да постигне духовно съвършенство. The benefit will be that if her son becomes a strong devotee like Dhruva, certainly not only will he be transferred back home, back to Godhead, but she will also be transferred with him to the spiritual world, even though she may be unable to undergo austerities and penances in executing devotional service. И ако синът ти стане велик преударен като Друва Махараджа, заедно с него тя също ще се върне при Бога в духовния свят.
Въпреки че самата тя не може да следва отреченията и въздържанията, предписани от процеса на преданото служене. Tatra prashangsad pati vaimanikai surai avikiryamano dadrishe kusumai kramasho grahan. While Dhruva Maharaj was passing through space, he gradually saw the planets of the solar system, and on the path he saw all the demigods in their airplanes showering flowers upon him like rain. Докато летеше през космоса, Друва Махараджа постепенно видя всички планети от Слънчевата система и всички полубогове, които от въздушните си кораби го обсипваха с цветя. So if you want to see different planets in this universe, this is the way. Ако искате да видите различни планети в тая вселена, това е начинът. Certainly not with a space shuttle. Определено не с такава совалка. Which sometimes, like now, before even starting, they just explode. Която още преди да е стартирала понякога вече експлодирала. Yes. And still, we are so proud. The guy said, "Oh, it still was a success." Yes, he did. Elon Musk. И те са такива толкова горди и казаха, въпреки експлозията пак имаше някакъв успех. The chief executive of Tesla, billionaire, so he has so much money, he doesn't know what to do with it. So why not fabricate some spacecraft and try to colonize the moon? But before it takes off, sometimes explodes. Still, it's a success. Има такива милионери, които се чудят какво се правят парите, като този Тесла. Yes. И той какво да прави, ми дай ще направим колония на Луната. И понякога обаче експлодират неговите самолети. Какво да направим, въпреки това пак имаше някакъв успех. So Vaikuntha airplanes don't explode. Вайкунта самолетите не експлодират. Nor the airplanes of the demigods. They also have airplanes. Нито пък самолетите на полубоговете. Те също имат самолети. Material, but of a higher quality. Материални, но с много по-висше качество. So all this sounds very fantastic. Всичко това изглежда много фантастично. And sometimes we may think this is just mythology. И понякога даже може да си мислим, че това е митология. But what do we know? We know very limited reality, total reality. Какво е това, което знаем от цялата реалност? Ние имаме много ограничени познания. So, Prabhupada says here that Yasmin Vigyate Sarvam Evam Vigyatam Bhavati. Knowing the Supreme, then one knows everything. Шрила Прабхупада го казва, ако човек познава Върховния, той ще знае всичко. Which should be also understood correctly. Което трябва да го разбираме правилно. Everything, what does it mean that we know Chinese necessarily? No. Maybe if Krishna can give you inspiration from within the heart if necessary, or if he likes to. Какво означава, че ще знаеш всичко? Значи ли това, че ще знаеш китайски език? Ами, може би, ако е необходимо, Кришна може да даде вдъхновение в сърцето да го научиш. Но не е задължително. And even in Bhagavad Gita, Krishna says, if you know this, then there's nothing more to be known. Също и Кришна казва в Бхагавад Гита, ако разбереш това знание, няма да ти остане нищо друго, за което да научиш, да знаеш. Because нищо друго за научаване. Detailed knowledge of the material world is actually not necessary. Защото детайлното познаване на този материален свят всъщност не е необходимо. It's superfluous. What is this? Superfluous. Look at the. Като it's like no need, like no need. Right. It comes from Latin. Yes, не нужно. It's what flows over, superfluo.
Spanish also, you can understand what it means. Something is flowing over, so it's more than needed. Излишно, точно така. Yes. So Yes, we got it. That's the right Yes. word. Yes, that's right. So, like studying fruit flies. Fruit flies. Yes. Като дрозофилите. Ако изучаваш дрозофилата, yes. Yes, dedicate their whole life of studying minutely how they behave, how they reproduce, how the wings are structured, just the whole, and then they write a big book about fruit flies. Има хора, които изследват тези дрозофили. Това са такива мънички мухички, които ходят по плодовете. Има такива, които правят изследвания на дрозофилата, пишат цели книги, есета, връзка с нея. And you may even get a Nobel Prize for it. И даже може да ти дадете Нобелова награда за това. And what's the use? И каква е ползата от това? They probably will explain to you. It's very important. Те може да ти обяснят колко важно е това. But from a higher point of view, we can understand, no, this is not necessary to leave the material world. Но за тях може да е много важно, но ние разбираме, че това на нас не е необходимо, за да живеем в този свят. And similarly, actually, like here, yes, he sees all the planets of the solar system. That's not necessary, but on the way you may look at them. И също да видим всички системи в тази материална, всички планети в тази материална система. Също не е необходимо да ги ходим, да ги виждаме, но по пътя за духовния свят може така да хвърлиш някой поглед. That was mentioned before, right? That like when you travel on the way you may see passing so many other things, but you're not really you're not stopping to go there. Както беше обяснено преди това, по пътя нагоре ти можеш да видиш толкова много неща, но не се спираш, за да ги разглеждаш по-детайлно. So the goal was to go to Vaikuntha, not to just stay for some time in some higher planetary system. Целта е да се отиде на Вайкунта, а не за известно време така да си останеш на някоя от планетите, от висшите планети. Because as Krishna says in Bhagavad Gita, Brahma Bhuvana Loka Puna Avartino Arjuna, they're all the same ultimately in the sense that birth and death will take place even on the highest planet. Защо? Защото Кришна казва в Бхагавад Гита, че всички тези планети в този свят, дори и на най-висшите, раждането и смъртта присъстват там. But Mamupetya Punajanma, you're not going to take birth again. Но ако дойдеш на моята планета, никога повече няма да се раждаш. So the devotee is not interested in anything beyond Krishna. И преударения няма интерес към абсолютно нищо извън Кришна. While in the material world, whatever is needed to keep body and soul together, we accept that. Докато е в материалния свят, за целите да поддържа тялото и душата заедно, той може да приеме различни неща. But the goal is not to just make a comfortable situation. Но целта не е просто да си подобрим, да си направим такава комфортна ситуация. So therefore here also it is pointed out that Suniti never desired that her son just remain at home comfortably. Затова се споменава, че Сунити нямала желание просто сина и да си остане удобно в къщи. Да си седи удобно в къщи. Parents, that's their goal, just that their children are well situated and can live a comfortable life. На повечето родители това е целта, детето да си остане в къщи и да си живее удобно. And if they have the money, they make all the arrangements so that everything is set. When they're becoming older, they practically don't even have to work. И ако има достатъчно пари, те се опитват да осигурят парите му за в бъдеще, когато той порасне, изобщо да няма нужда да работи. And then they become playboys and just waste time. И тези деца стават плейбой и само се губят времето. Yes. Anyway, we have so many examples. Имаме толкова много примери.
And because sometimes, like, I know one case, very famous in Germany, who, one of the biggest industrialists, he had a son. Аз познавам един такъв случай. Един от най-големите индустриалисти в Германия, той имаше син. Krupp, you may have heard Krupp Stahl, a steel company. So his son was имал компания за стомана. So his son was basically useless. He understood his son was not going to take over the company. He was not qualified. Синът му бил напълно безполезен и той разбирал, моя син няма как няма как да му оставя компанията. Той няма как да я наследи. So what to do? He appointed another person who was not a relative of the family, but who was being trained and he was very qualified. So he became the next in charge. И той остави така, посочи един, който беше много добре обучен, не беше част от семейството, но той го остави той да бъде отговорен, следващия отговорник. So obviously we can also understand the son was not too happy about that. И разбира се, можем да разберем, че синът му не бил много щастлив от цялата тази ситуация. So, but in order to pacify him, they gave him a lot of money, a certain amount he would receive every year. So he wouldn't have to worry one bit about how to live his life. И с целите да го успокоят, те му предписаха много пари и също точно определена голяма сума пари, която всяка година той да получава, така че да не се притеснява за своя живот. So he became a playboy. И той станал плейбой. At the age of 20 something, very early, he just went wherever you could enjoy in the Côte d'Azur. What is this Côte d'Azur? That's the south of France, Saint-Tropez. You don't know all these things. We have been there. Cannes, Nice, Saint-Tropez. Very famous in the 60s, 70s for enjoying life. Това са някакви места в Франция, Сан-Тропе и други, които са много известни. Next to Monte Carlo, right next. You can in 10 minutes you're in Monte Carlo. На 10 минути от Монте Карло и вие не ги знаете тези неща, но ние ги знаем 60-те години. Бяха много известни за наслаждение и той там ходил. So this is the playground for all the wealthy and beautiful people. Това е мястото за забавление на всички богати и красиви хора. Yes, so he was one of those and he wasted his life and he became involved in so many scandals with drugs and sex and this and that. It was all over the papers. So that is not what Suniti wanted for Dhruva. И той бил там и бил ангажиран в толкова много скандали, свързани с наркотици и с секс. И постоянно бил в вестниците и не е това целта. И както можем да видим, нали, както се е случило с Друва. Нали, той е постигнал истинската цел. But otherwise that's the tendency, everybody. What's the goal of life? Just enjoy. So that means, if you have all the money and in that ambience, drugs, sex and rock and roll. That's all. И това е целта на всички, просто да се забавляват и ако има достатъчно пари, те се наслаждават на наркотици, на секс и на рок-н-рол. Yes. What else is there? That's Какво all. друго That's има? necessary. Какво друго имаме нужда? Това са нещата, които са недостатъчни. He was not the only one. There were so many like that. And there are still so many like that nowadays. И разбира се, той не бил такъв частен случай. Толкова много имало като него преди това и днешно време също има много такива. Now they're all very depressed because of Corona. They can't get together like before. Now it has become Ibiza, Saint-Tropez and Cannes. That's for old people. And for the young people, you go to Ibiza. Ибица на български пак Ибица или? Ибиза. Famous discotheques where you can
with the foam and half naked or all naked. You can do all kinds of stuff. И днешно Yes, време... we are advancing. From the 60s to 50 years later, you can do other things. И днешно време хората вече много напреднаха и вече не ходят сам тропе, ами ходят в Ибиза, там където са много известни дискотеки с такъв, как се нарича това, пушък и също наполовина голи се разхождат и не само, и напълно голи. И вече напреднаха много и затова и забавленията трябва да са напреднали. Well, here on Sunny Beach you have they're trying to do the same, but it's not the same level. Тук в Слънчев бряг се опитват също да постигнат същото, но не е на това ниво. I mean, from here even in the summer I could hear the sound of the discos and the lights going into the sky, which is how many kilometers away? 4? Oh, 4, 5, 6, 7, depends, it's long. From here, straight. Straight, it's like Flying. 4, yes. Лятно време, дори от тук можем да чуем шума от дискотеките, който е 4, 5, 6, 7 км. Yeah, 4 in the morning, of course. И до You go all 4, night. те цяла нощ. Цяла нощ са се забавлявали, чак до 4 сутринта чуваме. Ecstasy, 1, 2, 3. And from Friday to Monday, just enjoy life. Екстази се взимат и от петък до понеделник просто се наслаждават на живота. Now it's all shut. There was this summer no disco in Ibiza. I'm not sure about Sunny Beach. Sunny Beach there was something. So, they should. Here, maybe they all came here. Тая година в Ибиза всичко беше затворено, те много се притесняват, вече не могат да се събират заедно заради коронавирус ситуацията и обаче понеже Слънчев бряг е било отворено, може би са дошли тук. So this is the general tendency in the material world, and those who are a little intelligent, like Suniti, they want something else. И това е в повечето случаи тенденцията в материалния свят, но интелигентни личности като сунити, те желаят нещо друго. And as Prabhupada points out, every mother, like Suniti, should train her son from very early age to become a brahmachari. They don't even know what is brahmachari. It's for other age. It's not for this age. It's not for this age. И Прабхупада затова казва, че всяка майка като Сунити, тя трябва да обучи сина си като брамачария. В брамачария още от 5 годишен. Повечето от майките те като чуят това и казват, какво е това брамачария? То е за някаква предишна епоха. No sex, what is this? Без секс, без ако той не прави секс, сина ми, той просто живота му е минал на празно. But then, and austerities and penances he should undertake. Not just that, but not a life like whatever I feel I do, but austerity. И също не само това да е брамачари, ами също и отречение и покаяние трябва да приема. Не да си прави каквото той си реши, ами просто трябва да прави, да поема отречение, доброволно да приема отречение. Don't like the idea that what is this for? Хората ни харесват тая идея. Защо изобщо трябва да го правя това? So then Prabhupada explains that there will be a benefit. И Шрила Прабхупада обяснява, че ще има много голяма полза. So what is that? That one can go back home, back to Godhead. И каква е ползата? Че той ще може да се върне обратно вкъщи, обратно при Бога. That's what Dhruva Maharaj understood. Това е, което е разбрал Dhruva Махараджа. Yes, that it was said that he became detached from material life because he understood that actually such a life is not very beneficial. И той постигнал напълно непривързаност към материалния начин на живот, защото разбрал, че този начин на живот няма много голяма полза от това. Where is that?
It's back. It's illusory. They are saying it's false and illusory. Understand that. Not back. Yes. So he went to Bararik ashram. Yes. And he says, yes, that is text 16. So yes, it's like in the beginning. So at the end of his life, I mean, he was, as we know, 36,000 years governing the planet. Да, връщаме се още към 16 стих, където не знаем, там се казва, че той е управлявал цялата планета в продължение на 36 000 години. So, and then at the end he handed over the charge to his son. И след това той предал управлението на своя син. He realized that this whole world bewilders the living entities like a dream of phantasmagoria. И той реализирал, че целият този свят заблуждава живите същества като сън и някаква фантасмагория. So he left his kingdom. Напуснал своето царство. And retired. И се оттеглил. And then he, practiced the breathing process and yoga, and then he became perfect. И той практикувал процеса на дихателния процес и йога и постигнал съвършенство. So as it is said, then here he became liberated from material bondage. И казва се, че той се освободил от материалния затвор. So that's the real benefit. И това е истинската полза. Not the benefit you just play around, therefore they're called playboys. At the beach, or the beach boys, playboys and the beach boys, and then just die, like a fish, basically speaking. Не е идеята на живота само да си играеш насам натам, като и затова го наричат плейбой, нали, на английски, да играеш е плей, нали, да си играеш и нали, затова го наричат плейбой и на плажа, също като плажно такова момче и накрая да умреш, просто като на практика, като една риба. Yeah, like the husband of one of the princesses of Monaco, he died in a speedboat accident. Speedboat? Yes. You drive very fast. Like a jet, something. Yes, very fast. And so it turned over and it just left his body. Съпруга на една от кралиците в Монако, той напуснал своето тяло, умрял, понеже бил на някакъв или джет, или някаква много бърза такава лодка. Very enjoyable. Удовлетворяващо, защото е отворено пространство и вятър така те охлажда, слънцето те огрява, красивото море, ти на практика се чувстваш като Бога. So, yes, and then suddenly you make a little mistake and the whole thing turns over and that was it. Leave the body, go to the next one. Maybe as a dolphin. И да, обаче на малка грешка правиш и това, което се случва е, че заради тая грешка целият джет се преобръща, напускаш тялото и следващия живот се раждаш като делфин. So Dhruva Maharaj, he had realized this is all useless. Dhruva Махараджа бил реализирал това. Всичко това е напълно безполезно. So he practiced austerities, he retired, and then he became free from such bondage. Оттеглил се, отдръпнал се от този начин на живот, практикувал отречения и покаяния и той се освободил от материалния плен. As we heard, anybody can do it. Както чухме, всеки може да го направи това. And for us it's easier. We don't have to go to Bararik ashram and do pranayama and all these severe austerities, which basically for us is practically impossible.
А за нас е още по-лесно направено, защото ние не трябва да ходим в Бадарикат ашрама и да се полагаме там на толкова тежки покаяния и отречения. За нас ние не сме способни да направим това. So it's made very easy. Just the austerity is for regulative principles. That's all the austerity practically you have to follow. Всички отречения, които трябва да следваш, това са на практика 4-те регулиращи принципа. And maybe even it's an austerity to chant for 2.5 hours Hare Krishna. For many it is, they even have a hard time to do that. Също понякога може да е отречение за някой за 2 часа и половина да си свършва 16-те кръга. Много дори не успяват да го направят. But that's because of our conditioning. If one becomes advanced, then one cannot even stop. One will maybe chant 24 hours like Haridas Thakur. Това е заради нашата обусловеност. Ако човек напредне, той ще повтаря 24 часа, както Харидас Такур. So if not possible, then at least 16 rounds. You can't do 192, so 16 is good also. Ако човек не може да направи това, ако не може да направи 192 кръга, тогава поне 16, минимум поне 16. Yeah. Even 64 was too much, so 32 is too much, 16. Дори 64 за нас беше твърде много и 32 също бяха твърде много, добре, поне 16. So anyway, so this is the process. It's not expected because we're not qualified to follow exactly this, but the principle is the same. И не е така, че ние точно трябва да следваме точно този пример, даден тук от друга Махараджа, но такъв трябва да е принципа. Принципа е същия. Questions, comments? Пояснения? Пояснения. Коментари и също въпроси. He agree. Yeah, good. Now we have to do it. Сега трябва да го направим. Значи отречение, 2 часа и половина, го правиш наведнъж. Правиш мантрата, 16 кръг наведнъж ги правиш. И отречение. He's asking is it for us austerity to finish all rounds at once, 2.5 hours? Is this? Well, it depends. It may be very practical if you can do it. Very good. Може даже да е много практично. Ако можеш да го направиш това, може да е много практично. Then when the last comes, you say, now I'm finished, now I can do whatever I want. I don't even have to worry about chanting more. И като си свършиш кръговите, след това си кажеш, няма нужда да го мисля след това, да се притеснявам да го мисля. И това е. Prabhupada showed that Shutakirti tells that story. Like we think sometimes, you know. Now I'm finished, now I can do whatever I want. Шрути Кирити казва как Прабхупада казвал преmoданите, като си свършвали кръговите и си казвали, сега вече ги свърших, вече мога да си правя каквото аз си искам. But it's not a necessity. I mean, we heard Prabhupada divided his rounds depending on the 4 or 8 in the morning, then 4 and then another 4 batches of 4. Но не е 100% задължително, защото ние знаем, Шрила Прабхупада, той си е разделял кръговите на 8 и на 4, в зависимост от ситуацията, в която е бил. Now, truth is, it's beneficial, it's practical to do as many in the morning before other things happen in the day. Пък истина е, че с по-голяма полза е ако човек успее да си свърши кръговите рано сутрин, преди да започне деня. The world is sleeping except for you and the Lord. Защото целият свят спи, освен тебе и Бога. Normally still no phone calls, no messages are coming. И също в повечето случаи тогава нямаш обаждане по телефона и също и съобщение не получаваш. If you are working, the work has not begun yet. Пък ако работиш, работата все още не е започнала.
Once the day starts, then it becomes increasingly difficult. Веднъж започне ли деня, започва да става все по-трудно и все по-трудно. Unless you are very determined and very fixed, then you have to make time to chant within the busy day. Освен ако не си много решителен и много фокусиран, да си отделиш време да мантруваш през твоя заед ден. Or you have to wait until the evening. Again, the day is finished, now everybody goes to sleep, I will chant. Или пък It's да another изчакаш. option, it's whatever is possible, it's not the best, because you may be tired. Или пък да изчакаш, когато свърши работата и нали, вечерно време. Но това не е най-доброто, защото въпреки, че тогава нямаш какво да правиш, обаче тогава си много изморен. But, so, if possible, one should get up early enough to do a good number. But that means you have to go early to bed. If you watch TV until midnight, hard to do that. И затова най-добрият вариант е да станеш рано и да направиш добър брой кръгове още рано сутринта. А за да станеш рано сутрин, обаче трябва да си легнеш рано. А пък ако гледаш телевизия до 12, до полунощ, тогава ще е трудно да станеш рано. So, it's your choice. Трябва да избереш. Трябва ти да си избереш. But early is good. Но рано е по-добре. It's called Brahma Muhurta. Нарича се It's Брахма a part of the Мухурта. day when, yes, it's very auspicious because really just beginning, everything is mode of goodness, everything is fresh. The world has not awakened yet to passion. Тогава е много благоприятно, защото светът още не е събуден в тази гуната на страстта и много по-спокойно и много по-лесно. Common sense also. We tried, this is the best, and if not, then the next best. И трябва да използваме здравия си разум. Ако не можем това да направим, тогава правим другото, което е практично. Нали? Смисъл правим другото, което е най-доброто. Нали? Смисъл, което ни е по силите. Ако не можем и това, отиваме на другото. Аз имам въпрос. За трети нямам време. Но има време. За трети регулиращи принцип, смисъл хазарт, нали? Примерно, как се проявява освен хазарта? Смисъл, с какво трябва да се работи? Освен хазарта, дали има още Не, нещо? смисъл в този трети, освен хазарта, има ли още нещо? Защото принципно аз не съм хазартна, но в сигурност има нещо, което се проявява, което трябва да контролира. В смисъл, ние контролираме да работи с това. She's asking about the third regulative principle, which is gambling. She's saying, I don't play gambling, but she asking, isn't it something which is related with the gambling also? Like what? Well, it's about, yes, sometimes Prabhupada also mentions frivolous sports. Yes, that's right. I was thinking about it. Да, Шрила Прабхупада понякога споменава за хазарт и също за спортове по прищявка. Frivolous means, sometimes devotees Непозволени спортове. engage in sports to get healthy and maintain the body in good shape, so it's hopefully not considered as gambling. But there may be sports like playing cards. It's not exactly, you don't play for money. Like gambling normally involves you put something to get money, for nothing. But like playing cards or domino or any of the, wasting time with what's the use? Нали, понякога преmodaните някакви спортове различни практикуват, за да се поддържат здрави, което ние се надяваме, че може и да не е в категорията на забранените спортове. Но със сигурност сме 100% сигурни за картите, да играеш карти. Каква е ползата от това да играеш карти? Или пък домино, или някакви други. Ти дори да не се залага. Дори да няма залагания, това е просто загуба на време.
especially the old people. Особено по-старите, по-възрастните хора. Какво да правят цял ден? Събират се и играят карти. Дори в Индия можем да видим. Когато работниците не трябва да работят, дори в Индия те се събират и почват да играят карти. Или отиват да си поспят. Едно от двете. And even sometimes they just sit there. They say, why don't you think, why don't you chant or read a book? No, just sit there and, И понякога може да видим пък само се седят така на едно място и нищо не правят. И ние си мислим, защо не четат нещо или не възпяват. Maybe they're meditating on Krishna, maybe. Може и да медитират върху Кришна. Надяваме се, че може и да медитират. It's not impossible, eh? Не е невъзможно. But how can you know? Но откъде да знаем, си сигурен. But generally it's playing cards, sleeping, or just sitting there. В повечето случаи или играят карти, спът, или си седят и така без нищо да правят. No, those, anyway, it can go on and on, and then many people also just eat. It's not necessary, but, I have nothing to do, so just snacking, and drinking, and without any necessity. И има пък и много хора, това, което правят е, какво да правят, ще ядем. Има такъв снакс, хапват си снакс и пиват си. Не сме гладни, не сме и жадни, обаче за да правим нещо, какво да правим, ще хапваме снакс. Отиват по баровите. Wasting time, like Джаги, yes, some machine, джагите, play, различни джаги си губят времето. И разни други машини такива. So, then darts, На дартс. Играят на дартс. She's saying about the computer games nowadays. Yeah, whatever. You can do so many things, so it's not necessary, and that just time is going for what's the benefit. И също времето минава и каква е ползата от всичко това? Каква е ползата? Каква полза имаш от това? Компютър е на телевизия. Компютър е на телевизия. И някой бхакти като каже, да, само за новините, обаче аз съм ти казал как, хем чуя новините, хем после оставя. И предполагато някой го прави. He's saying the TV is also, and also the computer also, they sometimes saying I'm watching only the news, but after they think also other things. It's happening. So one has to be very careful. Човек трябва да е много внимателен. And Maharaj, what about, I have heard that there are only two Vaishnava sports. Wrestling and swimming, I know. Yes. So what about walking? What about football playing? Because nowadays we can see even in Vrindavan, the small gurukulis, they've been trained. That's a little different actually. Prabhupada said, that when they're children, they can play even with balls, and Krishna and Balaram used to play with bear fruits like footballs, But adults. But for the more old person, then they have some explanation, so don't get involved. И въпросът ми беше, чувал съм, че има два вайшнава спорта, борбата и плуването. Какво за другите, примерно като футбол? И Махарадж, това, което каза е, че защото и във Вриндаван може да видим гурукулчетата, малките момчета играят на топка. И Махарадж казва, за малкото дете да играе на някаква топка не е чак толкова фатално. Децата си играят, ама за по-възрастните, Махараджка, има някакво обяснение там. Нека да не влизаме в детайли. What about playing golf? Какво за голф? За голф пък? Is that maybe can be used in Krishna? Може ли това да бъде? I don't know. Кажа в Кришна съзнание. I only know да играеш mini golf. I don't know golf. I've never had the money to play golf. Mini golf? What mini is golf this? is, you have these little things
with a, and you have to get the ball into the hole. And this is in the home? No, it's like outside. I don't know whether they have here. It's like a small place, and there's certain things where it's not so easy. You have some obstacle. Yes. So then you can show your skills or get skills. So if you simultaneously chant Hare Krishna, you can maybe play mini golf. I don't know. Може ли голфа да бъде ангажиран в Кришна съзнание? Аз лично никога не съм играл на голф, но на мини голф съм играл. Small golf. Да, това е като малък такъв. For Krishna. И може ли да си Кришна осъзнат, да повтаряш Харе Кришна, докато играеш на голф? Ами, някой може и да може. In India they have baseball and cricket, very prominent, and not so much football, because of English. It's all habits. Indians, they learned baseball. Индийците няма толкова много футбол, научили са бейсбол и голф. Това са навици. Cricket. Cricket? What is it's another one with a ball you have to hit, Yes. So many different games with balls, And Devahuti, somebody played with a ball on the roof, and then the Gandharva fell off his airplane watching. So there's nothing new. Tennis. Which was playing with I think it was Devahuti, some princess. Имаше някоя принцеса, която си играла с топка на терасата и ганхарвите така гледали и даже някои паднали от самолета, докато гледали. Така че нищо ново с тези спортове. So, anyway. Както и да е. I'm not going to get into more. Няма да влизаме повече. Това е достатъчно, Майя. But ultimately you have to judge if it's connected with Krishna or not. So generally sports are not very much connected. So. Човек трябва да вижда доколко това е свързано с Кришна или не. И в повече случаи ние знаем, че това не е много свързано с Кришна, спортовете. Going to the gym, is it necessary? Както да ходиш. Can argue about it. Както да ходиш в фитнес залата. Не е необходимо в фитнес залата да ходиш, но хората ще спорят. Не трябва да ходя в фитнес залата. Хата йога се казва упражнение. Хата йога. He's saying what about the Hatha yoga to make different... I'm not going to talk about it. Няма да говоря. Then I'm going to get into hot water. Ще трябва да влезна в горещата вода. Prabhupada said it wasn't necessary, but it may be necessary for health. Шрила Прабхупада каза, че това не е необходимо да го правим, но някой може да каже, на мен пък ми е нужда за моето здраве. I do some stretching exercise, so, but simultaneously I hear a class or two every morning. So it's actually, it's good to hear a class. So if you can combine both, then what's the problem? Аз също правя различни такива сутрин упражнения. И обаче, докато ги правя, слушам клас. Ако може да ги комбинираш двете, добре. Yeah, takes exactly half an hour, more or less. Половин час ми отнема. Like five kind of exercise in the bed. 5 вида упражнения. And I'm doing it, I don't know, for maybe 10-15 years. От 15 години ги правя, 10-15 години. Some other, maybe it's not so bad for the body. И не е чак толкова лошо за тялото. But, that's not the goal of life, for sure. Но със сигурност това не е целта на живота. Like even taking a walk. Prabhupada used to take a walk every morning because some doctor told him, you just don't sit all day long, you have to take a walk. И както също Шрила Прабхупада, един доктор му каза, не дей по цял ден да седиш на едно място, трябва да имаш разходка. И Шрила Прабхупада всеки ден имаше разходка. While walking you can chant and you can hear, so докато, not a waste of time necessarily. Докато вървиш, можеш да слушаш и да възпяваш. Така че не е така, че ще си изгубиш времето на празно. You don't just walk and watch the birds. Но не е само така се разхождаш и гледаш птиците. And maybe if there are peacocks and you remember Krishna, then you can do even that. Ако са пауни птиците, ти ще си способен дори като ги виждаш да си спомняш за Кришна. В Бхагават Гита ли беше или в Бхагавата казва, че седящите пози
тие, с които за пранаяма, спомагат за Кришна съзнание. И не е стекло, това съм учил. He is saying that in Bhagavatam or in Bhagavad Gita, the sitting like asanas, different asanas, they're helping for Krishna consciousness. And the breathing also. Yeah, more or less. It's not exactly like that. В по-малка или в по-голяма степен не е точно така. Krishna Prabhupada, he explains that this is a mechanical process. Шрила Прабхупада обяснява, че това е такъв механичен процес. And this is described in the 6th chapter, and Arjuna in the middle of the chapter says, I can't do that. И това се обяснява в 6 глава и Арджуна по средата на главата казва, аз това не мога да го направя. And Prabhupada speaks about it, he always says that what we nowadays think is yoga or pranayama, it's not as it is supposed to be. You can't do that. It's just gymnastics. И Шрила Прабхупада много места казваше, че това, което ние днешно време мислим за асани и за пранаяма, няма нищо общо с това, което трябва да бъде. И всичко това, което се прави днешно време, то е просто една гимнастика. Yes, so the yoga studios in the city, you go for half an hour. This is not what is described in the Shastra. Йога студиото да отидеш за половин час в града, това не е това, което е описано в шастрите. Gymnastics, I mean, it's like, these exercises. Това е като упражнение за тяло. За така да се успокоиш малко ума или за здраве не е лошо. So, best is to hear a class simultaneously. По-добрият вариант е обаче, докато ги правиш тези неща, да слушаш и клас. So you don't become completely focused just on breathing and pressing noses and stuff. What for? За да не си напълно погълнат от дишането, да мислиш за дишането или просто да си запушваш ноздрите. За какво изобщо трябва да го правиш това? He's saying to increase the lifetime. To live more. Even what for? If you can become a tree, then you can stand for 100 years. If you want to increase lifetime, there are other forms of life that are very much. They can have no problem standing for 500 years in the same place. А защо трябва изобщо да си удължава живота? Има такива форми на живот, като дървета и някакви други напълно безполезни форми на живот. За 500 години седят, ама никаква полза няма от тези форми. And then you can learn tolerance. И тогава обаче наистина ще се научиш на търпение. Yes, the wind and the rain, ще духа вятър, ще вали дъжд, студ, жега. And you just tolerate. И ти ще трябва да го изтърпяваш, без да протестираш. So actually the trees are the best yogis. Всъщност дърветата са най-големите йоги. And they can eat through their legs, so who can do that? И не само ми могат да ядат с краката си. Кой може да направи това? They're very advanced. Много напреднали йоги са. They don't take much, just a little water and something from the earth. They don't become fat, they don't have any heart disease or something like that. И също и те само най-необходимото взимат от почвата, нямат проблем с наднормално тегло, нямат проблеми с сърдечни с холестерола и с сърдечни такива проблеми. Нямат проблеми. So anyway, just increasing lifetime is not in itself any benefit. Както и да е, просто да се увеличиш продължителността на живота като цяло, само по себе си не е много голяма полза. Better a short life in Krishna consciousness than a long life in ignorance. Може да имаш кратък живот в Кришна съзнание и много продължителен живот в невежество. But a long life in Krishna consciousness, of course, is not a bad thing. Разбира се, да имаш дълъг живот в Кришна съзнание, това не е нещо лошо. So, you can try for that. Така че опитай се за това. Особено за мен, толкова изостанал,
And he's saying especially for me because I'm very not so advanced. I'm not much advanced. So use the time to the maximum. Използвай си времето на максимум. Whatever time you may have, you don't know. Не се знае колко време имаш обаче. So therefore one should think that today is my last day. И затова всеки един от нас трябва да мисли, днеска е последния ми ден. Because it could be. Защото е възможно. Just a devotee left, I think yesterday, the day before yesterday, COVID again in Russia. One of the most senior who were still in the Soviet Union spreading Krishna consciousness. Left his body, a little older. Вчера един от преmoданите в Русия напусна от COVID. Един от най-старшите преmoданите там в Русия напусна тялото. So be careful if you go outside. Така че бъди внимателен като ходиш навън. You have to take care. Don't think, взимай някакви предпазни мерки. Even if you think for you it doesn't matter, but if you become infect others, then you have a very big problem. И не си мисли, нали, че на мен няма да ми се случи, но дори и ти да нямаш проблеми, ако заразиш някой друг, тогава ще имаш проблем. You may not care. Може да не ти пука за твоя живот. Може и да умра, може и нямам нищо против да умра, ако трябва. Но какво за другите, ако така станеш? He said, I will be responsible. I'm just saying, but some other devotees still get it and they leave the body. И можем да видим, преmoданите го префащат и някои от тях им се налага да напуснат тялото. И имаме вече дълъг лист. За почти една година вече списъка е доста голям. И в листата има също, в списъка има и доста големи имена. There's no discrimination that yes, only the Kanishta Adhikaras will become sick and all the, pure devotees they will be protected. Само, не е така, че само Каништа Адhikарите ще трябва да умрат, а пък напредналите преmodanini, те ще бъдат защитени. He's saying Krishna taking them in the spiritual world. That's okay, but that's not your determination. That you say, then you may, why not spread it? Let's go all together in Mayapur, invite some sick people and we all get infected and then just wait so Krishna will take me. That's not our philosophy. Who thinks like that? Кришна може да си ги прибира, ама ние не трябва да кажем, давай сега ще съберем всички преmodanini в Майапур и ще поканим всичките болни, които са и да се заразят всички и няма да вземем никакви предпазни мерки и накрая всички ще се върнем обратно вкъщи при Бога. Това не трябва, това нашата философия не е такава. We had cases like this, the famous, what is it? The case where they all committed suicide. Famous case in America, because they were thinking, by doing that, they will go to heaven or whatever, become liberated, whatever their philosophy is. Имаше в Америка такива хора, които беше много известно това. Това, което те правиха самоубийства. И те си мислеха, че като направят това, те ще отидат в рая. So, Sanatana Goswami was thinking, and Chaitanya Mahaprabhu told him, that's not your choice, it's not your right. Нямаш Leave право. your body thinking, I'll go back, Това тяло, не дей си мислиш, аз ще го изоставя и ще се връщам обратно. Нямаш право на това. It's not your property, it's my property, so you don't have the right to commit suicide. Чайтаня Махапрабху казва, това тяло не е твоя собственост, това е моя собственост, нямаш право да правиш самоубийство. So therefore you have to protect it and take care of it as much as possible. Затова ти трябва да се грижиш за него и да го пазиш колкото се може по-добре. Whatever is beyond your control, yes, that is in Krishna's hands. А което вече е отвъд твоя контрол, тогава вече това е в ръцете на Кришна. Но да си вземеш предпазни мерки, отговорността е твоя.
Don't say, well, it's up to Krishna. That's not right. Не дей да казваш, зависи от Кришна какво ще стане. Не, това не е правилно. Like we have given so many times the same examples. You don't go out in the street and just cross this road with every, and just whenever Krishna wants, the car will hit me. If he doesn't want, then I will survive. This is craziness. Както примерно, като отиваш да пресичаш улицата и се оглеждаш първо наляво надясно, а не така, че кажеш, тръгвам аз напреди, ако Кришна е решил, той ще ме запази. Минават ли коли, не минават, това няма никакво значение. Кришна, ако е решил, той ще ме запази. Because not a blade of grass moves without his will. So it's his will. If his will, then the car will come and hit me. Защото някой може да каже, без желанието на Кришна и тръбичката не може да се полюшне. Тогава, ако Кришна не желае, аз ако преминавам, няма да има кола, която да ме блъсне. So, anyway, we'll stop here. Shri Prabhupada ki jai, Shri Prabhupada ki jai, Sisi Gonitai Gaura Bhakta Vrinda ki jai. His Holiness Bhakti Gauravani Goswami Maharaj ki jai. Not too bad. It's only 5 minutes over time. Yes. I stopped half an hour ago. I tried. Okay. So. Krishna, Krishna, hey. So.